Здравейте, уважаеми госпожици, госпожи и господа! Избутахме още една седмица. Тя не бе кой знае какво характерна. Седмица като седмица, януарска седмица, може би за бургазлии бе по-специфична, защото бургазлии най-после видяха сняг. Макар и само за няколко часа, той вече почти е стопен, но видяха сняг за първи път. Не само от тази, но и от миналата година, от миналия декември нямаше сняг и до сега. Знам, че повечето хора от провинцията въобще няма да се трогнат от това, че бургазлии до сега не са виждали сняг. Бургазлии, освен че имат нахалството да живеят цяла година на морето, на всичкото отгоре искат и сняг. Не става всичко. Не може да имаш човек всичко. За сметка на това, хората от провинцията отдавна вече имат сняг. Но ние няма да говорим за сняг. Ние ще говорим за неолиберализма. Неолиберализма, уважаеми дами и господа, е нещо много трогателно. Нещо, което ние всички тук, в това студио, екипът, а и повечето зрители на 10-та по Рихтер, особено го обичаме в кавички. Днес, понеже много отдавна съм обещал на много зрители, които писаха писма, че ще поговорим на тая тема, днес ще я хванем за рогата темата. Темата за неолиберализма. За тази цел ние ще се ползваме основно днес от нашите гостуващи анализатори. С мен в студиото е професор доктор Илия Христов, който е наш постоянен консултант, а малко по-късно в предаването ще включим и другия наш гостуващ анализатор, нашия приятел Митко Хитов, докторант в Университета за национално и световно стопанство. Митко Хитов днес ще присъства поради много специфична причина. Уважаеми зрители, до сега мисля, че не съм ви споменавал каква е темата на неговата докторантура. Днес ще я кажа. Той се занимава с основни постулати и специфики на централизираната планова икономика. И точно по тази причина, понеже знаете, че централизираната планова икономика е абсолютният антипод на концепцията на неолиберализма, ние ще помолим докторант Митко Хитов да направи едно кратко сравнение между двете основни противоборещи се в 20 век системи. Това, разбира се, и всичко, което друго можем да кажем след секунди в предаването. А сега, както обикновено, все пак ще направим преглед на тази януарска седмица, защото тя не беше без хич. Светът и живота в света вървят напред, развиват се в катаклизми, добри неща, във всякакви неща. За всичко това ще ни разкаже нашия международен редактор Димитър Тошев. Да го чуем. Добър вечер, драги зрители! Аз съм Димитър Тошев и ще ви осведомя за най-важните външнополитически събития, които се случиха през изминалата седмица. На 18 януари в гръцката столица Атина пристигна смесена комисия инспектори от Международния валутен фонд, Европейската комисия и Европейската централна банка, за да водят преговори с представители на частния сектор относно проблема с финансовата криза, засегнала южната ни съседка. Целите на двете страни бяха както следва: проверки на възможността за свиване на гръцкия дълг до 2020 година от 160 на 120% от брутния вътрешен продукт на страната и отмяната на около 100 милиарда евро от гръцките задължения. Независимо от оптимистичните очаквания, не бе постигнато принципно споразумение, а практическото решение по въпроса бе оставено за 23 януари, понеделник, когато започва среща на финансовите министри на страните членки на Европейския съюз. Главният въпрос е дали властите в Атина ще могат да изплатят задълженията си в размер на около 14,5 милиарда евро, които трябва да бъдат платени през март по така наречените държавни облигации. Общата нагласа е, че споразумение ще бъде постигнато, но всичко зависи от позицията на Германия, която се оказва единствения сигурен гарант в рамките на еврозоната. През седмицата Гърция отново бе разтърсена от стачки, което без съмнение допълнително засили
предпазливото отношение на гръцките кредитори. През втората половина на месец януари северната ни съседка Румъния бе разтърсена от масови граждански протести, провокирани от 25% съкращение на заплати, социални осигуровки и допълнителни мерки за икономии с цел преодоляване на бюджетния дефицит на страната. Протестиращите се обявиха директно срещу президента на Румъния Траян Басеску и дясноцентристското правителство. Проблемът бе свързан с факта, че през фискалната 2010-2011 година властите в Букурещ трябваше да сключат заем от 29 милиарда евро с цел стабилизиране на финансовата система в страната. Това е поредният пример за това, че системата за икономии не решава кардинално икономическите проблеми на страните от Стария континент и трябва да се търсят алтернативни решения за стимулиране на производството, търговията, за да се изключи възможността за рецесия в дългосрочен план. И сега една тема, която отворихме през миналата седмица, а именно ситуацията в Унгария. Както се очакваше, на 17 януари 2012 година Европейската комисия заплаши с въвеждането на юридически санкции срещу властите в Будапеща във връзка с приетата нова конституция на страната. Проблемите засягат юридическата система на страната и по-точно независимостта на Централната банка, както и контрола върху медиите в страната. Унгарският премиер Виктор Орбан бе категоричен, че ще може да защити позициите на своята страна пред Европейския парламент в Страсбург, но това не се случи. Бившият комисар по евроинтеграцията Оли Рен заяви, че Европейската комисия разполага с документ, който включва 30 точки, по който унгарското правителство е нарушило поетите ангажименти като пълноправен член на Европейският съюз. На страната бе даден срок от 1 месец за съгласуване на законодателството с това на Европейския съюз, така че да не се стигне до по-нататъчни санкции. За около месец и половина в края на 2011 и началото на 2012 година приключиха сложните двустепенни избори за парламент в Египет. След така наречената арабска пролет и отстраняване от длъжност на президента Хосни Мубарак, страната изпадна в хаос при множество демонстрации предимно в столицата Кайро, които доведоха до смъртта на стотици местни граждани. Това, от което се опасяваха демократичните общества в Западна Европа и Съединените американски щати, логично се случи. Крайните ислямисти от така нареченото мюсюлманско братство и партията Ал-Нур спечелиха съответно 38 и 29% от гласовете на избирателите по партийни листи, формиращи около 2/3 от депутатските места в египетския парламент. Либералите са едва на трето място. Подобна е тенденцията и при поименните листи, определящи останалите 30% от египетските депутати. Представителите на младежките общества, най-тясно свързани с демокрацията по западен образец, които бяха най-активни при демонстрациите по време на така наречената арабска пролет, разполагат само със 7 места в местния парламент. Ако трябва да се направи бърз извод, то политическото бъдеще на Египет и изобщо мира в тази част на Близкия изток е повече от проблематично. Новото датско председателство на Европейският съюз взе решение за налагането на по-строги санкции на властите в Иран, заради това, че отказват да съгласуват усилията си за доказване на факта, че тяхната ядрена програма не е предназначена за военни цели. А именно датските власти решиха в съответствие с консултации с властите в Вашингтон, че трябва да се наложат много строги санкции върху износа на ирански петрол за световния пазар. Това от една страна може да предизвика сериозно усложняване на икономическата криза, тъй като страни като Китай, Индия и някои други от развиващите се страни зависят от износа на ирански петрол. За да контрира подобни позиции, иранското правителство предупреди алтернативните доставчици, като страните от Саудитска Арабия, Венесуела и така нататък, да не предприемат стъпки за сключването на договор с съответните държави. В
Всъщност, според експерти, всичко зависи от позицията на Китай, тъй като страната има право на вето в Съвета за сигурност към ООН при евентуално решение за налагането на сериозни санкции върху износа на ирански петрол. За сметка на това, обаче, около 25% от вноса на петрол в Китай идва от Иран. По-рано през месеца иранските власти заявиха, че са направени опити от страна на властите в Пекин да сключат договори за алтернативна доставка на петролни продукти от Саудитска Арабия, но те са били блокирани. Всичко това ще стане известно през следващата седмица. И накрая искам да завърша с една новина, която ще се развива през следващата седмица. На 23 януари, понеделник, Горната камара на Френският парламент, Сената, ще гласува законопроект за признаването за криминално деяние, непризнаването на арменския геноцид от страна на Османската империя през 1915 година. Турските власти продължават да заплашват Франция с санкции на всички нива, ако този законопроект стане действителност. Така че през следващата седмица ще очакваме какво ще се случи в тази насока. От мен е Димитър Тошев. Приятна вечер! Да благодарим на нашия дежурен международен редактор за чудесния обзор на случилото се през миналата седмица. Той, между другото, ни припомни един много важен факт, който има връзка с нашата тема, уважаеми зрители. И този факт е, че приключиха изборите в Египет, където, както беше казано вече, спечелиха мюсюлманско братство. Мюсюлманско братство спечели, но това не предизвика Трета световна война, въпреки че мюсюлманско братство беше номер 1 терористична организация в света, ако трябва да говорим сериозно. Говоря за терористична организация, действителен враг, която ЦРУ я приемаше като номер 1. Защото, както знаете, Ал-Кайда всъщност беше една организация създадена от ЦРУ. Така че тя не беше номер 1, въпреки че в медиите се водеше като такава. Не стана обаче цирка, след като мюсюлманско братство спечели изборите в Египет и общо взето ги спечели под една или друга форма, под едно или друго име и в Мороко, и в Тунис, и в Либия нещата натам вървят. Защо не стана? Защото Съединените американски щати с една много интересна статия на Ню Йорк Таймс, за която аз ви говорих преди 2-3 предавания, изведнъж се оказа, че е в състояние да преглътне мюсюлманско братство, да приеме ислямистите, включително мюсюлманско братство, което е краен ислямизъм, фундаментализъм пар екселанс, само и само да владее нещата в Близкия изток, където мюсюлманско братство негласно се е съгласило с американската позиция. Американците не ги закачат, мюсюлманско братство приема някакъв много странен, но много добре познат ислямски неолиберализъм. Тоест, те няма да пипнат свободния пазар, уважаеми зрители, и с това влизаме в темата. Господин професор, може би все пак за доста от нашите зрители е най-добре да започнем с това. Какво всъщност е това животно неолиберализъм? Неолиберализмът е течение в макроекономиката, или както е наричана някога и сега в някои държави политикономията, което характеризира привържениците и практиката в различните страни и в различна степен с редица особености, които не са малко на брой, и мисля, че голяма част от тях ще бъдат изяснени в процеса на предаването. Но най-важното беше вече загатнато, че в съответствие с тезата на неолибералите, тези, които са автори или апологети, би трябвало държавната намеса в живота на обществото да бъде намалена. Някои от тях заемат съвсем краен аспект, че може и без държава. Да, може и без държавата. Държавата трябва да се нарита. Важното е да има пазари,
Важното е големите корпорации и даже тук-там са изпуснати думите монополи, а се знае, че всъщност целият свят, от както са появили монополите, се бори против тях, тъй като това е една голяма беда. Последиците от тяхното функциониране довеждат до големи беди на цели държави. Застъпва се освен това тезата за изключителното доминиране на частната пред всякакъв друг вид собственост. Разбира се, лансира се и една идея, един лозунг за така наречения свободен избор на човека. Аз преди да продължа с някои от чертите, съществени за неолиберализма, бих искал да кажа най-напред, че просто е изумително кретенски, съжалявам за силата дума, да се твърди, че една обществена система може без управляваща част. И ако няма държавата, неолибералистите всъщност ни предлагат кой? Тъй като свободният пазар означава множество участници, разбира се, в това число и немалък брой монополи. Но все пак, всеки един от тях ще си има свои интереси, малко или повече различни от другите. Тогава какво става с обществото? Второ, според кибернетиката, която изучава системите и най-вече обществените, ако няма управляваща част, отделните съставни части на обществото се разпадат до индивидуалния член. И се губи вече мярката, губи се вече характеристиката. Най-важното структурата. Кой от кое етнос е, от коя страна е, т.е. се свежда до производството на безродници. Да. Хора, които биха изпълнявали в голямото си мнозинство, с изключение на тези, които лансират и упражняват, прилагат неолиберализма, биха се свели до болчета, пружинки, гайки или бих казал иначе, биха се свели до безмозъчни същества. Има, разбира се, и още по-точни определения какво биха представлявали членовете на световното общество, тъй като страните по принцип ще изчезнат според това виждане на неолибералите. Второ, бих искал да кажа, че свободен избор е нещо много привлекателно, но то колкото и привлекателно е една химера, един мираж, защото тъй като хората са различни, още по геном, после по стечение на обстоятелствата. Как, например, един индивид инвалид по рождение ще може да стане, примерно, акробат. Макар че това му е свободният избор. Да. Или пък един бедняк, който по стечение на обстоятелствата, захвърлен от родителите в кофата за буклук, ще може да разчита, че ще оживее, ще бъде нормален, ще се образова и някой ден ще стане президент, примерно. В този порядък безумици, колкото искате... Свободният избор в крайна сметка е някаква тип мечта, която се хвърля. Точно. Много привлекателно. Много привлекателно. Но аз искам тук да довърша вашата мисъл от предишния параграф, така да се каже. Вие казахте за това довеждане до пълно безродие, до унификация и зомбиране фактически на широката маса. Нека да го довършим това, господин професор, защото вие само го намекнахте, но аз искам дълбело да го подчертая за нашите зрители. Именно неолиберализмът е най-върлият, най-агресивният, най-последователният извършител на тази гнусна глобализация по планетата, която в момента се стреми да изличи националните култури, да изличи всякакви особености, чак до индивидуално равнище, дами и господа. До равнището на индивида. Да ни доведе до едни наистина марионетки, болчета и винчета и гайки, това, което господин професор Христов каза преди малко, пълно обезличаване. Тоест, един свят пълен с какво? С консуматори, господин професор, вие няма да възразите. Да, продължете си мисълта. Бих искал да справя вниманието на една от тези характерни черти, т.е. за доминирането на
държавната, на всякакъв вид други видови собствености. Значи, кибернетиката, която е наука за системите и която е неоспорима до сега от никого, макар че е сравнително млада наука, казва, че вторият им закон, ROS-HB, разнообразието убива разнообразието, който се интерпретира в случая с формите на собственост последния начин. Ако ние искаме да постигнем на изхода на една система, примерно общество на една държава Хикс, да постигнем просперитет, благоденствие или прочее каквото и да е. Значи, на входа на тази система обществена трябва да се действа с възможното разнообразие от форми на собственост. Ще дадем един пример, където частната собственост е сведена до минимум и въпреки това тази държава е една от най-добре развиващи се, сочена за пример. Това е Швеция. Там общинската и държавната собственост са над 80%. И въпреки това е Швеция. Да. Останалата част е кооперативна в почти 20%. Да. И тук там е големи, нали, да кажем, няколко големи концерна, които, забележете, когато е акционерно дружество, те са публични компании. Няма по принцип основание да се каже, че това е частна собственост. Защо? Защото големите проспериращи концерни имат много акционери. И там собствеността е обезличена, т.е. тя е своеобразен вид обществена собственост. Публични компании, обществени компании, иначе казано. Да, така е. Що се отнася до пазара? Значи, представете ли си, ако човек произведе нещо, някаква машина, робот, която постоянно го удря по главата. Така. Ще остави ли човек да функционира? Или просто ще я изхвърли, или ще я разбие? Дали? Така, пазарът не е някакво натурално, естествено явление. Той е продукт на човечеството, на обществото. Освен това, никой не отрича, че той е в всъщност система от правила. Кой създава тези правила? Хората. И хората трябва да създадат такива правила, които пазара да им служи. Нали? При които пазара да им служи. Освен това, не може да се оправдава това или онова правителство. Аз имам най-вече нашите правителства през тези 22 години, че това не е пазарно, затова ние нищо не можем да направим, онова не е пазарно. Ама вижте какво. Пазара е елемент на обществената система. И понеже трябва да има управляваща част, той непременно трябва да се подчинява на тази управляваща част, независимо от това как ще бъде наричана правителство или ще бъде наричана някакъв обществен друг орган ли ще бъде. Но така или иначе не може да бъде извън системата на обществото на дадена страна, който и да е пазар. Да. Нека да чуем сега Митко Хитов специално за това сравнение, защото влязохме в тази тема. Влязохме в темата за централната планирана икономика и да направим това сравнение. Това е много важно сравнение. Ало. Господин Хитов, здравейте. Ние влязохме вече в темата и аз анонсирах въпроса към вас именно на базата на вашия докторат. Спецификата, която вие много добре познавате за централизираната планова икономика, нека да направим сравнение с неолибералната концепция за абсолютния, даже бих казал абсолютизирания свободен пазар. Добре, разбрах ви, господин Фъртунов, но преди да започна бих искал действително да изразя така и моето отношение към чудесния анализ на професор Христов. Действително след него няма какво толкова много да се добави за либералната идеология. Все пак аз бих искал да добавя 2-3 думи. Да, разбира се. И с нея, тъй като според мен поне неолибералната идеология е съвършенно изпитана технология за масово унищожение на конкуренцията, която големите са, грубо казано, измислили спрямо по-малките си конкуренти, по-малките държави, които излизат в конкурентната борба. И това действително, господин Фъртунов, е
Това е начин да съсипеш противника си, за да отнемеш всички негови производства и пазарите, на които той реализира своите продукти. Класически пример в тази посока, няма нужда да ходим твърде надалече, сме ние българите, които след като бяхме принудени да работим по тези принципи, които ни бяха наложени отвънка, буквално изгубихме всичко, което можехме да изгубим. Тук става въпрос и за промишлеността ни, и за селското ни стопанство, и за културата, и за спорта, и за образованието, и здравеопазването, ако щете. Практически, както и професор Христов спомена, идеите на либерализма звучат много красиво, но за тях обикновено се крие обикновена разруха, бедност, нарастващи нещастия за тези държави, които са ги възприели като пример в своята идеология, икономическа политика. Нека ви прекъсна, господин Хитов. Тук искам да отворим една скоба, защото много от моите приятели, пак в кавички дардорковци за демокрация, вие ги знаете, те веднага ще скочат и ще кажат какви глупости говорите, я погледнете Западна Европа, погледнете Щатите. Нека да направим тая оговорка, аз искам вие да я защитите с едно изречение също, че съществува реално един клуб, който де-факто е клуб от фаворити на неолиберализма, на либералите въобще. Един клуб, който служи като витрина. Така както едно време ГДР беше витрина за соцлагера, така съществува един клуб от държави, това е най-Западна Европа, това са Съединените американски щати, които са витрина на благоденствието на свободния пазар. Всичко това го казвам без кавички, защото те действително са достигнали много високо ниво на развитие. Но за чия сметка? Моля ви, продължете от тук нататък. Действително това, което казвате, е абсолютната истина, но всички знаем за корените на тази неолиберална идеология, знаем за Рейган, за Тачър, които в 80-те години я развиха, но след това не забравяйте какво се случи в Латинска Америка, в Чили, Аржентина, след това 90-те години в нашата част на Източна Европа. Въобще схемата, по която се прави този номер за налагане на тези неолиберални ценности, е твърде сложна и все пак, за да се опитаме така на драгия зрител, на обикновения наш слушател и зрител да обясним за какво става въпрос, все пак трябва да разделим процеса на няколко отделни негови компоненти и да започнем с това, господин Фъртунов, че първата част от цялата тази схема за налагане на неолибералната идеология е именно масовата обработка на съзнанието на населението, това, което и професор Христов каза, в посока именно безрезервно възприемане на тези либерални ценности, които предполагат, ако щете, отричане от всякакви понятия като родина, като патриотичен дълг, ако щете. Всичко това остава зад гърба ни и остават да съществуват, да владеят съзнанието именно тези глобални интереси, глобални цели, които действително обезличават хората. Сега, друг момент, който е много важен за българските условия, е, че съвсем целенасочено в България беше изградена една, така да наречем, компрадорска политическа класа, чието представители буквално за няколко милиона или милиарда, това няма никакво значение, бяха готови да продадат, както казва народа, и майка си, и баща си, за да постигнат свои някакви лични и частни интереси, разбира се, в ущърб на цялото ни общество. И въобще, знаете ли, господин Фъртунов, светът е площадка, нека така да го наречем, за действително жестока конкуренция, в която каймакът, печалбата, така облагите се обират от тези, които провеждат една предварително добре обмислена и много добре проработена стратегическа политика за защита на националните интереси в най-широкия смисъл на това понятие. Да не говорим,
предполагам, че професор Христов ще потвърди, че тази констатация важи особено силно за икономическата сфера, където битката за парите, за портфелите на потребителите е достигнала направо до истерични размери, до действително много жестоки и сериозни конкурентни борби на всички възможни пазари. Господин Хитов, така. Това е така. Нека да се концентрираме върху, дайте няколко основни принципни сравнения, за да видим какво е централизираната планова икономика, какво е свободния пазар по неолибералистки. Ами ето, в случая, за да стане по-ясно на нашите зрители, нека да кажем, че всички тези номера, за които до сега ставаше въпрос, за всички тези удари под кръста, са практически невъзможни, господин Фъртунов, при една планово управлявана икономика, защото при нея предварително се знае какви са целите пред производителите, пред националните производители. Знае се с какви методи и средства ще се постигат поставените пред тях задачи, къде и как ще се реализират продуктите на техния труд. И в този смисъл, действително, когато се вижда една перспектива на развитието, тогава няма начин местните стопански субекти на национално ниво да бъдат вкарвани в една погрешна плоскост. Не може да се получи това пропадане, което ние наблюдавахме в последните 20 години. И нека да дам един съвсем разбираем пример, който да опише възможностите на държавното планиране. Представете си, че днес в България имаме приблизително около 2 милиона наши сънародници в трудоспособна възраст, които действително нямат постоянно препитание и които едва ли скоро ще имат дори минимални шансове да го получат. Ако прилагахме на държавно ниво механизмите на централното планиране, всеки от тези днешни безработни, още ако щете, от ученическата скамейка, щеше да бъде подготвен за някаква конкретна трудова реализация, която да му гарантира един действително достоен живот и най-важното, господин Фъртунов, икономическа свобода, забележете. Защото, поне според мен, икономическата свобода е най-ценната от всички видове свободи, защото как може да бъде свободен един човек, чието деца гладуват или който всеки месец трябва да се лишава от всичко останало, за да си плати заемите към разни лихвари? Да, въобще, да. За това става въпрос и знаете ли, така приятелите, близките често ме питат, има ли въобще смисъл така упорито да се работи по нещо, за което е очевидно, че поне в близките години няма да ни бъде позволено да приложим. Става въпрос именно за механизмите за държавна планова икономика. На такъв въпрос, господин Фъртунов, може да се даде един много прост отговор. И това е, че ако ние като поколение, което е достатъчно активно в най-силната си част от жизнения път, ако не направим тези стъпки, които изисква от нас нашето отечество, действително България не може да очаква нищо в близка или в по-далечна перспектива и именно в тази връзка, според мен, държавното планиране е този механизъм, който може да ни помогне в случая. Благодаря ви за участието, господин Хитов. И аз ви благодаря. Лека вечер. Да продължим, господин професоре, оттам където свърши господин Хитов и да разгледаме ето този парадокс, който всъщност не е парадокс, това си е една логическа схема, която съвсем нормално е стигнала до своя край в началото на 21 век, а именно неолиберализма и свободния пазар, който той апологетира, последна сметка са нересурсно обвързани. Те не са ресурсно ориентирани. Вследствие на това, какво ще се случи, ние сме го говорили и друг път, тук до 20, 30, 40 години, не повече, даже може би по-малко, какво ще се случи с капитализма, който в крайна сметка е крайният продукт на неолиберализма като
визия, говоря за днешния вид капитализъм. Той ще погине, това сме го защитавали, сега няма да се спираме на подробно аргументация, но в крайна сметка това се случва не заради друго, това се случва точно защото той не е ресурсно обвързана система. Капитализма, просто да го кажем на нашите зрители, съвсем обикновени хора, без голяма икономическа подготовка. Капитализма изисква непрекъснат растеж. Значи капитализма е толкова динамизирана система, че тя ако спре растежа и умира. Така ли е, господин професоре? Така е безспорно, защото навсякъде и всякога, в което и да е време, успеха, особено в стопанската сфера, се е дължал на пропорциите между отделните елементи, необходими за участие в така наречения обществено-икономически процес. Няма ли планиране, няма пропорции, няма прогрес. И в тази връзка, преди да продължа това, което вие ми зададахте, да подхвана, бих искал да кажа, 2 минути да ме отделите, да кажа следното, в подкрепа на колегата Хитов. Значи, първо, така наречените витрини на неолиберализма, вие подхванахте това, вече не са толкова витрини. Да, само няколко данни. 53 милиона американци без здравна застраховка към 2011 година. 43 милиона живеещи с купони за храна. Какво стана с купонната система, бе? Господа. Така. Прекъсвам тук, защото примерите са много. Подкрепа на централното планиране. И днес в една Франция има своеобразен комитет по цените. Само че там се казва департамент по цените. Нали? И в 91, 2, 3 година на 2-3 пъти идва тогавашния директор на този департамент, господин Столярю. Само че никой не иска да чува. Сега, пак подкрепа. Лия Кока. Не знам дали за зрителите е известен, но това е, може би, един от тримата примери в света за велики менеджери. Той изведе Крейслер на върха, при положение, че беше фалирала компания. Точно така. Преди това изведе General Motors пред Ford. General Motors, той не е най-две, където отиде ги оправя. Изключителен мъж. Значи, той е убеден в необходимостта от правителствено планиране. Няма да цитирам източника, някой, ако се съмнява, ще му предоставя. Така, забележете, Збигнев Бжежински, който всеки знае, че е най-големия враг, един от най-големите врагове на социализма. Казва, че в триелементното множество от фактори за впечатляващия успех на Япония е и планирането. По-нататък, за Малайзия, за Южна Корея, те всичките работят по 5-летни планове. Няма време просто да им представя някои детайли, които сигурно ще изумят редица от нашите зрители. За Япония, примерно, да го кажем, че планирането е заложено много дълбоко в икономическата. Сега, при предпоследния, може би, 5-летен план, защото данните ми са някъде от към 2003-2004 година, за изработване на поредния 5-летен план за развитие на японското общество са участвали 128 научни работници от различни клонове, дори за голяма част от които стоят собствени институти, занимаващи се съответната дейност. Да. И представете си, направили са помежду си тези хора над 170 срещи, за да стиковат, да синхронизират елементите на един колосален, т.е. всеобхватен план, нали, от гледна точка на върха. Огромна икономика като Япония. Огромна икономика. Мога тук да проведа още сумати светила. Да вървим напред, ще намерим още примери. Да, добре. Сега, по отношение, значи, на ролята на планирането, ако го няма това централно планиране, вижте, ние можем да направим една сравнително точна аналогия между един организъм, наречен общество, на страната Хикс, и един човешки организъм. Представете ли си, когато мозъка го няма и единия крак, коляното иска да се сгъне, за да почини, а другия бодро го мята, защото иска да отива напред. Разбирате ли? Това са просто смешни неща. Така става. Просто смешни неща. Така става. Да. Значи, без управляваща система, друг е въпроса.
Дали управляващата система ще се идентифицира с съответно подходящи по образование, по квалификация, по морал хора, ние разглеждаме принципно. Ние разглеждаме в идеалния случай. Точно. В идеалния случай. Ние нямаме предвид Бойко Борисов и прочие. Докъде отива капитализма? Ами най-яркият пример за мен лично, защото беше от последните години, хвалебствията по отношение на Ирландия. Така Ирландия темпо, така Ирландия. Тя заимства в най-голяма степен от неолибералния модел и най-бързо рухна. Да. И най-бързо рухна. Колкото повече държави са заимствали от този модел и сега, за съжаление, чрез Световната банка, той ще се налага още повече спрямо Италия, спрямо Гърция, тежко им горко. Тежко им горко. Защото това са хора там, които отидаха. Да, нека да отворим една скоба, господин професоре, на нашите зрители да им допълня. Нещо, което преди малко започнах. Уважаеми зрители, както казахме, капитализма е една силно динамизирана система, която без растеж не може да съществува. Забележете, вие знаете, в последните години непрекъснато чувате по новините 6% растеж, това обикновено е мантрата. Значи, който има 6% растеж годишен на годишна база, значи тая държава е добре, тая икономика е добре. Като се стигне до 1-2% растеж, колко е лошо. Когато Китай миналата година даде 9% растеж, на всички им текнаха лигите. Но, при този растеж, какво става? Става, че ние абсорбираме все повече и повече ресурси на планетата Земя, а тази планета не е безкрайна. Аз ви връщам, мнозина от вас се усмихват, връщам ви към постулатите от филма Zeitgeist, който нарочно ви показах целия миналата година май месец. Започва изчерпването на тези ресурси. И не е въпросът, че се изчерпва нефта, че се изчерпва газа. Изчерпва се дори, ако щете, урана. Изчерпват се редица метали, които са основополагащи за индустрията. Тоест, капитализма би могъл по неолиберален модел да се развива още доста дълго, въпреки че там има друга бела, за която ние ще направим отделно предаване и това е убийството на духовността, но сега нямаме време за това. Той би могъл доста дълго да се развива, ако самата липса на духовност не го отрепе в един момент, това ще стане, ако имаше безкрайни ресурси. Тъй като обаче няма безкрайни ресурси, последна сметка той е обречен на погиване. И тъкмо свършването на ресурсите показва, че до към средата на настоящия век с капитализма е свършено. С централната планова икономика, държавното планиране може да се справи с този проблем. Ето затова той е жизнено способно. Това исках да кажа, господин професор. Вие продължите сега. Аз бих искал да допълня нещо, може би съм го изпоменавал вече тук, че някои политици, лидери, още в края на 90-те години видяха края на капитализма и решиха да търсят третия път за развитие. Тоест, един вид не социалистически, макар че и той е де-факто капиталистически, но това е държавен капитализъм, и не капиталистически, частен или смесен. Бяха Кол и Блеер с 500 сътрудника, предварително съгласувана дата, 5 дена, 5 денонощия върху този проблем. Мисленето за намиране третия. Какво означава това? Това означава, че те вече са съзнавали края на капитализма. Този традиционен капитализъм, макар и в по-добрата му форма, човешката, която е характерна за някои държави на Западна и Северна Европа. Така че той се отива. Дори Съединените щати, там практически се е отишъл. Да. Защото те са длъжници на целия свят. Нищо, че украдаха ресурсите по неолиберален начин или чрез военни действия. Именно. Но той се заминава, но днес защото дълговите са страхотни, колосални. Огромната маса американци са категорични. Да. Това, което прави Обама, е социализъм. То не е свободен пазар. Разбира се, какво прави Китай? Избор. Защо са си прехапали езиците, че има 9%? Какво прави Индия? Да. И тя 8-10, нали? Защото държавен капитализъм. Тоест държавата твърдо стои над всичко. Именно. И синхронизира като едно човешко тяло органите му, частите му, елементи и клетките дори да функционират като едно цяло. Да. Да помоля режисера от апаратната да изпише телефоните. Лека по лека ще включим и зрителите в тази дискусия. Продължавайте, господин професоре. Сега по отношение на
неолиберализма, една от тезите, защото казахме, че в процеса на изложението, тук на предаването, ще засегнем и други, освен споменатите, е свободното движение, забележете, на стоки, хора и капитали. Значи, една от причините Съединените щати, примерно, и не само, но най-вече тя, да е някаква витрина до този момент с някакви постижения, които са безспорни в техниката, имам предвид, се дължи на това, че са взели от Китай учени, още от Китай да се осъзнае, са взели от Индия и продължават дори да са взели от нас, защото около 10% от елитите програмисти на Бил Гейтс са българи, нали? И така нататък. А не защото тяхната система е селектирала най-доброто от нацията им и им е дала най-доброто образование в техните образователни учебни заведения. Просто защото и сега Западна Европа пропагандира това, защото 80 милиона специалисти липсват на Западна Европа. Да, така е. Откъде ще ги вземем? Така е. А освен това, ние в някои отношения сме много по-добри от техните специалисти. Много по-добри от техните. Без съмнение. Те и руснаци взеха много. Да. Те взеха много руснаци. Другото обаче, свободно движение на капиталите и от тази гледна точка, нали, чуждите инвестиции и така нататък. Значи, от една страна, те оголиха стопанството на Съединените щати, именно износа на капитали или по-скоро на инвестиции в други страни, където работната сила е много ефтина и оттам има безработица и негодуване от заплатите, които стагнират и прочее. От друга страна използват и мисля, че по-нататък ще стане ясно как някои видови професии, примерно счетоводство на еди коя си фирма е изнесено в Индия и там хората вземат 200 пъти по-малка работна заплата, отколкото в Съединените щати. Така е, господин професор. Нека да чуем един икономическото заробване. Ало? Здравейте, господин Фартунов. Здравейте, слушам ви. Поздравявам ви вас. Поздравявам вас и господин професора. Темата е изключително актуална и даже не е зле и в още едно предаване да доразвиете. Без съмнение ще се наложи. Без съмнение ще се наложи. Слушам ви. Говорете. Това, което искам да кажа е да припомня за един велик икономист Хайман Мински. Предполагам, професора го познава достатъчно добре неговите трудове, който Хайман Мински беше недооценен при живе, но сега са го провъзгласили за икономическия Нострадамус, защото Мински още в края на 70-те и началото на 80-те години предвижда кризата, която ще се случи. Той доживя някъде до към 95-6 година, т.е. видя разпадането на социалистическата система и в края на живота си, на една от последните си лекции, вече в началото, малко преди да почине, той сравнява развитието на едно общество и на едно стопанство и ролята на държавата в това стопанство като диригента в един оркестър. Както в един оркестър има духови, клавирни, струнни инструменти и е нужен един диригент, който да дава тон, сила на звука, за да се чуе една красива симфония. Това е ролята на държавата като регулатор в едно стопанство. Защото ако няма да се чуе една красива симфония, а просто една какафония. Да, благодаря ви. Да чуем още един зрител. Ало? Ало, слушам ви. Ало? Да, в ефир сте, говорете. Здравейте, обаждам се от София и имам една малка забележка или по-скоро критика към вас. Да, слушам ви. В римското право принципът е кой боно, т.е. кому е изгодно. Така. В Република България през 2000 година брутният вътрешен продукт на глава от населението е около $2000, там или малко повече. 2011 година брутният продукт вече е 6000, не знам си колко долара на глава от населението. Работната заплата, средната работна заплата през 2000 година е 450 и няколко долара, а през 2011 е 470 и няколко долара. Брутният вътрешен продукт е нараснал 3 пъти, а за работната заплата с 22 долара, т.е. около 5%. Къде са парите? Аз работя в БАН, Българска академия на науките, моята заплата не е мръднала, а аз съм вече феодален старец и буклук, който тези нищожества, които управляват държавата, искат да изхвърлят на бунището. Как да не избягам? Аз и такива като мене. Какво да правя тук?
Трябва да се спасявате. Извинявайте, моята работна заплата е 690 няколко лева с 110 публикации. Не, ние и професора, когато го каза, нямахме претенции към хората, които си търсят хляба на Запад. Това е съвсем нормален процес и аз бих го направил, ако имах професия като вашата. Не знам каква е точно, но моята не се харчи на Запад, тъй като аз съм писател, издател, нямам работа в чужди езици. Така че вие сте прав за себе си и при това положение просто... Разберете, аз няма да избягам, аз не искам да бягам. Въпросът е в това, че в Република България става едно чудовищно ограбване. Всички говорят да нарасне производителността на труда. Ами майната им, извинявайте за израза, 3 пъти се увеличил брутният продукт, а заплатата с $20, с 5%. Точно. Извинявайте, ако ще купуваме на Бахамите имоти и на олигарсите лодки. Така е, прав сте. Благодаря ви за това включване. Всичко добро. Имам две. Това е положението, господин професоре. Те просто, наистина, това е много силно. Аз тази цифра я знам, разбира се, и вие знаете. Но това е много добро колегата от БАН, но той е някакъв учен, впрочем, не ми е колега, аз не съм учен. Но при всички положения не е икономист. Няма значение. Въпросът е, че все пак винаги има изоставане на заплатите. Това е ясно. Спрямо брутния вътрешен продукт. Но тук говорим за нарастване на брутния вътрешен продукт 300% и нарастване на заплатите 5% до същия период. Сега, това, което бих искал обаче, като така известна бележка, лекичко казано да споделя, е следното. Представете ли си, той е прав за себе си, но не е прав за обществото. Представете ли си тези 1,5 милиона, които работят някъде българи, сега безработни тук, нямаше ли да извадят очите и да отрежат главите на всички тези 22 години управляващи ни? Нали? Да. Това е едното. Второто. Значи, брутният вътрешен продукт е един показател, който уж възприет в целия свят, нищо не показва. Не показва де-факто истинската производителност. Защото той включва миналия труд. Ако миналият труд е 3 пъти по-голям или 10 пъти по-голям, отколкото миналата година, ще изглежда, че производителността е нараснала 3 пъти. Но аз съм сигурен, че тя е паднала. Защото това е целта на неолиберализма, в резултат на който обаче 5% им е повишена заплата. И ако е имало нещо повечко, отива в шепа хора. Естествено. Шепа хора, които са диригентите на неолиберализма в България. Слушам ви. Искам там да задам въпрос. Да, слушам ви. Нещо на зрителския форум. Да, слушам ви. Говорете в ефир си. Как в ефир, като гледам телевизора и там други хора говорят. В ефир сте, говорете, иначе ви изключвам. Нямаме време. Губим време. Добре, аз щом казвате, че съм в ефира, ще ви кажа. Значи аз искам следното да кажа, че всички икономисти, професора току-що каза, този човек сигурно не е икономист. Ами аз мисля, че точно като не е икономист, а като е системен инженер, 10 пъти по-добре вижда къде става това ограбване. Ограбването става простичко. Става с това, че долара е международна валутна единица. Реалната му стойност е 1 месец $500. А пък те ми го продават за $750 пъти по-скъпо. И оттам аз като заработя 1000 лева, зад кои се крият пари тук, зад кои се крият тук стока, като си купат долари, всичката тази стока става притежание на щатите, аз ставам беден. И това никой не го разглежда. Всъщност те ни ограбват чрез парите. Китай в прав текст им каза. Спрете да бъде долара, значи международната единица да бъде тази, която е на една държава. Трябва да бъде независима и никоя държава не трябва да има валута, която е международна. Абсолютно. И оттам идва ограбването. От тази гледна точка аз искам да кажа, че всъщност икономистите, вървейки по схемите на капитализма, които ги има сега, на практика се действат да бъдем ограбвани до край. Ето това е цялата работа. Те са зомбирани. Например, никой от тях не учи от кога има сложна лихва. Питайте един завършен студент в УНСС от кога има сложна лихва, никой от тях не знае. А тя се е ясно от кога. Малко след като Маркс е описал капитализма на хубавия. Да, ето го справедливо. Благодаря ви. Ето тези неща не се обсъждат въобще. И на практика може да си говорим колкото искаме, никога няма да стигнем до същността. Например, ако Китай
Да. Правилно с Хонконгската борса преди година Южна Корея избира за 2 дена с 54 милиарда. Китай не пострада никак, разбирате ли? Значи всичките тези неща, що ги премълчават икономистите? Не им излиза в тяхната схема, не им влизат тези неща. И аз твърдя, че икономистите са основата на това да бъдем експлоатирани. Тъй като те не гледат системно на въпроса, а гледат в подмножеството икономика, която отдавна е фалшива. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за това включване. Икономистите не знам, но аз в това предаване, уважаеми господини, тая тема съм я дъвкал и предъвкал, докато се надявам, че много хора разбраха за какво става дума. Във връзка с развитието на Съединените американски щати и моята прогноза, която тя не че е моя прогноза, аз ползвам десетки прогнози на различни големи световни учени, че Съединените американски щати до към 2020 година ще загинат като империя и ще прекратят имперските си движения по планетата. В тази връзка, в продължение на 4 предавания, отделно в предаванията от филма Zeitgeist, отделно още, може би общо имам около 10 предавания, които целяха да изяснят на хората и хората да запомнят поне едно единствено нещо. Доларът, този долар, който днес функционира, струва точно 4 цента от онзи долар, който е съществувал преди да бъде въведен Федералният резерв на Съединените американски щати. Значи, онзи долар е бил доведен днес да струва до 4 цента. Тоест толкова, уважаеми зрители, колкото струва печатането. Ето това е простичката истина и това нещо ние сме го говорили, включително и с икономисти. Поне в това предаване 10-та по Рихтер по национална телевизия СКАТ. Това сме го говорили много пъти, вие просто очевидно не сте попадали на тези предавания. Но ние сме показали, че това е основната технология, на която се крепи имперската висота в кавички на Съединените американски щати. Това е начина да смучат жизнени сокове от цялата планета. Именно долара. Долара, който няма златно покритие, но има какво? Нефтено покритие. И когато Садам Хюсеин им показа среден пръст и каза, че почва да продава в евро, те отидаха и го обесиха. Ето това е истината. Господин професоре, продължете коментар, имате някакъв имот. Ами аз исках да кажа по повод на последното изказване следното. Значи, на 10 души, легитимиращи се с диплома икономист, може би най-много има 1-2, които в някаква степен имат правото да кажат, че са икономисти. Това важи, разбира се, и за професорите по икономика. Професии важи, и за професорите по икономика. И другото, което исках да кажа, че поради този подписан план на ранният у нас, другите държави има ли го, говоря за бившия източен блок, няма ли го и други, да. Бих искал да кажа, че малкото знаещи икономисти не могат да бъдат допуснати до някакво равнище, на което, национално равнище, на което се вземат отговорни решения. Те просто предварително ги разбират и не ги допускат. Ако случайно там допуснат, това ще бъде ден до планди. Да. Така че по този повод, който той каза за валутите, за съотношенията, отношенията по-точно и така нататък, напълно е прав. Не случайно някои вече започнаха да се ориентират отново към един повсеместен, стар повсеместен еквивалент, какъвто е златото. Нали? Да. Между другото, има обединения, формации, нямам време просто да ги цитирам точно кои страни, какви такова, които са казали, няма да се разчитаме в долари. Нали? На първо време приемат само злато и ще мислят за вътрешна вид валута между тези 5-6 страни са, нали, които... Там в БРИКС основно стават тези неща. И не само, но и не само. Значи, има включително и 3 от арабския полуостров страни, които участват в едно такова споразумение. Едната част от страните са големи производители, другата са големи потребители, решават, че няма да зачитат в разчетите си долара, тъй като той няма никакво покритие. Даже и нефтено няма. Ало, добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Искам да кажа на вашия събеседник, че не на вашия събеседник и на вашите зрители. Тези, които имат някакви пари в банките, примерно те били в евро, моментално да ги прехвърлят в китайски юани или в руски рубли, защото
еврото със сигурност след няколко месеца ще изчезне от лицето на земята като валута. Просто няма да има евро. Защото самото Европейски съюз ще се разпадне. Той няма никакво бъдеще. Съгласен съм с вас напълно. Бих добавил, че... Да кажа друго нещо. Да, слушам ви. Знаете ли... Алло? Да. Нещо, да. Слушам ви, говорите. Знаете ли, аз наскоро четох книгата на Аркадий Борис Тургавски "Трудно да бъдеш Бог". Аз много подробно описано от тези неща, които стават на днешно време, но искам да си помисля... Поздравявам ви за това, между другото. Поздравявам ви. Това е една от най-добрите книги. Искам да кажа друго. Примерно, защото извънземните, които са на известно количество на време и се навъртат на всеки около нашата планета Земя, не ни помагат и не се свързват с нас. Аз си казвам защо. Защото ние ако получим космическите технологии, които са свръхмощни, свръхвелики и така нататък, ние ще тръгнем какво да правим? Завладяваме цялата всички планети в Вселената. Било то Марс, Юпитер, Уран, Сатурн, да заграбиме и да продължаваме по този начин, както всяка престичица, да грабиме злато, природни богатства в назначени количества, които сега, примерно, да речем Бил Гейтс. Да, благодаря ви. Просто нямаме време, ще ви прекъсна. Изтича ни времето. Благодаря ви за това включване. Господин професоре, последни думи, защото изтича ни времето. 2-3 минути. Последни думи. Не повече. Нобеловият лауреат, професор Джон Галбрайт, който написва някъде 68-68 година книгата "Общество на изобилието", представляваща концепцията на неолиберализма. 30 години по-късно за своя сметка свиква световна конференция и се отказва от тази си концепция, като казва, че се срамува. Срамува се. Само, че нищо не се говори тук и в много други страни. И да каже, защо бе? Самият човек даже плю в очите на Нобеловите там съдии, да ги нарека, нали, които са му присъдили. Но той, ръководен от истината, ръководен от вътрешния тормоз, че е нахлузил на редица държави неолиберализма, нещо, което е гигантско, и затова казва, ако сега имах възможност към него време 1999 година да напиша своя труд, той би бил съвсем друг и с друго съдържание. Бих започнал още с неговото заглавие, назовавайки го "Обществото на неравноправието". Великолепен финал, господин професоре. Аз пък съжалявам, драги зрители, не се порових, хич не ми дойде на ума за тази история с Галбрайт. Не се порових, има със сигурност и видеоматериал. Ще го намеря, за да ви го покажа, особено за дардорковците за демокрация, за които споменавам за трети път тази вечер. Тома неверните, да им покажа и да го видят. Защото действително ето това е истината. Има такъв видеоматериал, ще го намеря и в някои от следващите предания ще ви го покажа. А без всякакво съмнение, това с което първата зрителка започна, ние тази тема не можахме да влезем в нея. В момента се въртим около интродукцията, в въведението сме. В предверието сме и без всякакво съмнение следващата неделя продължаваме с темата за неолиберализма. Това от мен. С това предаването 10-та по Рихтер отива към своя логичен край и тази неделна вечер. Студена, мразовитичка, но в къщата горят печици, димят коминчета, както е нарисувано по картичките, или в по-лошия случай има климатици. Както и да е, въпросът е да е топло, драги зрители, да ни е топло, ракийката ни да е студена, мезенцето и всичко останало. Разделям се с вас до другата неделя. Аз, Валентин Фартунов, и екипа ни пожелаваме ви всичко добро, лека вечер и спорна седмица.